55 бездомни хора ще посрещнат Нова година в приюта Добрият самарянин в Русе. Социалното заведение беше открито преди 2 седмици, но в него вече са се подслонили скитници от други краища на страната. Повечето от тях обаче са зависими от алкохола, което предизвиква множество конфликти помежду им. За сега до по-сериозни инциденти не се е стигнало, защото в Добрия самарянин действат строги правила за вътрешен ред. В приюта ни посреща подпинал мъж, който агресивно обяснява, че не иска да бъде сниман. Друг пък се оплаква, че се моли постоянно за разрешение, за да излезе навън, защото социалното заведение винаги било под ключ. През деня е по-спокойно, казва управителят на Добрия самарянин Мартин Николов. Смрачили се навън, обаче скандалите започват. Често пъти са в нетрезво състояние, водят ги с линейки. Оставяме ги малко долу да изветреят. Те са свикнали да живеят самички по улиците, без правила, без ред. Като цяло са конфликтни хора, но лека по лека се опитваме да ги научим на ред. Постоянно се караме, признава Халиме, която дори не знае фамилията си. Много се дразним с хората. Защо? Защото викат си, мръснал съм на урина, отървал съм на леглото, пък аз съм болна от бъбрици си. Обитателите на приюта, сред които има и 12-годишно момче, са предупредени, че ако буйстват, могат отново да се върнат на улицата. За реда денонощно следят 2 служители. Имаме система от мерки, предупреждение, изместване в друга стая. Крайна мярка е изгонване от приюта, като това може да бъде първоначално в зависимост от нарушението само за 1 ден, ако няма ефект, трайно. През 2013 приютът ще е на делегиран бюджет. В момента се издържа предимно от дарения. Много от скитниците идват тук само с дрехите на гърба си. Палят гуми, идват черни, мръсни, дори с паразити. Изпадналите в беда хора, освен от храна, се нуждаят от дрехи, обувки и топли завивки.